Всеки говори, което иска да има. Всеки просто винаги замина. Загубихме всичко българско, продадохме си държавата, но когато аз имах потенциала. Затова живота си загубих най-свято, като майка и баща, здравна реформа. Никога България няма да има здравна реформа, но за това България е най-проклета. Това е родината на моята държава, която съм бил роден, но никога не бих предпочел и други държави. Събудете се, драги българи, които сте в чужбина, за да плащате чужди данъци за други 4, да се возят скъпи коли и да си карат поршетата, които никога не биха платили от данъците на държавата, от джоба на другите. Малък среден бизнес, което всеки го имаше. За това живота ти е проклет, за това и България е проклета. Даваме всичко свято. Гласуваме за всеки, който може да пълни хазната в други държави. Офшорни сметки, дори ако трябва и банки и други подигравателни работи. България е само мафия. Мафията се поражда с нови върхове, но държавата е моята е върхове. Там са и хляба, там са и правилата, там са и моята родина и моите злата. Житата никога не бяха, никога не спряха. Затова е моята държава, моята е най-добрата.